Трябваше да снимаме как ти искаш звездата. Аз в началото те питах. Не си. Питах те преди да Добре, започнем. стига. Сега сме правили спорно видеото. Не, твърде рисковано е. Е така трябва да е така. Какво се хилиш? Трябва да влезне вода вътре. В иглата. Съмнявам, че трябва да влезна вода в иглата. Не, трябва да влезне в това пунктура. Хора, нищо не съм направил. И без това Анди и Марто ги убиха скуидки. Кой? Анди и Марто. Браво на тях. Злати, все по-малко ми остава хора. Още не си го направя. Дали мога да го щупа с зъби? Не мога. Бягам си главата. Странно. Да се провали. Да бе. Да ми се слугува. Знаеш кога ще ти слугувам? На куколято. Не е чак толкова зле реално. И моето. Бисквитата бе е на вкус, не е как изглежда. Страх ме да го рискувам просто. Не. Много ми хлъзга иглата. Аз искам да ми хлъзга. Що го ядеш? Не знам. Може би аз ти казах, чем стратегия. Ох, майче си мила. Господи. Учупи ли се? Не, абе не. Си по-щупили се. Това е приятно. Пада ми главата. Я? Почти не. Аз ще го направя първо. Ма тук не сме за бързина, нали? Да. И тогава ще викаш, аз ще го... Охо, Злати! Какво? Има 100 години си да го направиш пръв. Моето е по-дебело тука. Моето е по-трудно. Искам да го чупя с зъби да се приключи. Айде очупи го. Така да го нацеля. Но успя ли? Отгоре има едно ръбче. Трябва да... Ти паза за едно ръбче. Хора, много е напечено, дали ще се щупи. Готово. Оставете на сърчи са в коментарите. Не лайк, оставете и се абонирайте. Аз съм готова. Добре, сега да видим дали аз ще стана. Сега ще поизчакам. Да не вземе сега си изложи в последния момент. Няма споко. Ох, всичко лепи тук. Дори бисквитата. Аз моята малко я лизах. Е така. Ужасно. Не е чак толкова зле. О, хубаво и става! От слюнката. Не почищам това. Може да се разчисти, е перфектно. Може да си изядеш остатъците. Ще пропусна. Не е най-вкусното нещо, което съм яла някога, така че... Добре, моето става. Ако знаете хора колко преди това неуспешни опита имаше... Това от втори път го направи. Да. Сигурно 1 кило захар замина. Каква тази звезда, бе, Злати? Стана, виж. А това тук, ръбчетата е тези. Какво? Да ги махнеш и ти ме изкопорига за ръбче. Сега хора, ето го последно моето. Сега Злати ще го покажа и трябва да коментирате. За ако искате да има следващото видео, иначе няма да има. Какво правиш, бе? Просто ми купот.